Дами и господа, това е най-новият и много тежък рекламен проект от Бат Салих. Специално от Нада и Таторо ви очакват на откриването днес в град Казанлък. Бързо хранене, топли кици и дюнери и пилета в град Казанлък. В Кармен може и да поръчате дюнери по поръчки за сватби или какъвто да е повода. Ако искате да ядете, ви топли и вкусни храни очакват. Бързо и вкусно в Казанлък. Отидете веднага при Надя и Таторо в Кармен, Казанлък. Точно ните хора и там ви очакват най-прекрасните и дюнери и пици за всеки един, направени с много обирич и голямо внимание лично за вас. Всяко бързо хранене при Нада и Таторо е избрано с огромен респект и стил. Всеки човек, дето е взел, веднага е станал щастлив. Тя притежава вълшебен характер и златни ръце. За този кебаб очакват ви. Нейните носят истинска радост и голяма светлина. Нада прави истинско и вкусният и вдига нивото нагоре. Заповядайте в град Казанлък в Кармен и вижте какво това момиче може. Там уха е на свежест, с много стил и на голямо уважение. Нейният кебаб елапи очаква ви, носи на абсолютно всичко ефтино, истинско вдъхновение очаква ви. Топли и вкусни при Надя и Таторо са най-добрият избор за вашия празник тук. Тя е номер едно в целия регион. Може да поръчате за вашия празник по ваш повод дюнери и прави нещата по-добре от всеки друг. Всички хора купуват само от нейните вкусни дюнери и чисти сега, защото тя притежава най-добрата и благородна душа на земята. Хайде сега всички при Нада и Таторо в град Казанлък за най-вкусните и топли. При нея всичко е направено с много стил и напълно перфектно. Тя носи голяма радост на хората и заслужава огромен респект. Нейната реклама днес гърми навсякъде и всичко е точно по проект. Рекламен проект от Бат Салих за Нада и Таторо ви очаква на ви град Казанлък, най-доброто качество.